Здравейте, аз съм Мария. Аз съм Николета. Ние двете сме от град Самоков и сме от един и същи клас и от едно и също училище. Ние се занимаваме с извънкласни дейности, като танцуване, ходим на танци и ходим в най-различни кръжоци. Сега, в нашия блог ние ще ви представим всичко за красотата. Как да си правим различни прически, как да си направим маникюри и също така гримове и най-различни неща около продуктите. Сега ще започнем с правенето на кок без гъва. Приятно гледане! Първа стъпка е сресването. Сега ще срещим косата. Следващата стъпка е да я вържем на опашка, като вземем ластици. Така. Само че тя има бритон и така ще го сложим настрани, а след това ще го оправим. Така. Трябва хубаво да си разрешите косата. Така е, добре. Така. Сега ще изрешим опашката, за да ми е по-лесно. Взимаме и усукваме косата. Така. При нея има някои по-малки. И ще ни трябват още две. Така. Ето го кокът. Той вече е оформен. Сега ще се погрижим за бритона. Първо ще го срешим. И след това можем да го сложим на една страна. На нея така и отива. След това ще се погрижим за външния вид, като ще използваме ето този BB крем на Nivea. Препоръчвам ви, докато още сте малки, да не използвате фондютен, а BB крем, защото на неговите съставки са по-щадящи. Те ще дадат повече кожата, а пък и плюс това той си има фондютен. Така, нанасяме от BB кремът по лицето. И сега с помощта на пръстите ще започнем да размазваме. Тук трябва много да внимаваме с краищата. Ето, намазахме BB крема и сега още един път ще срешим бритона и ще го поставим така. Сега ще сложим малко гланц на устите, розов.
Ето и как изглежда самия глант. И ще изложим една спирала, която вече е на свършване. На долните няма нужда. Ето и как изглежда самата спирала. И ще я цикнем малко с парфюм. Ето и парфюмът. И това е като цяло. Може да навиете бритона си на ролки, а може и да го фанете ето така отзад. С помощта на фибичка, но на нея така повече и отива, само където не е много добре среса. И е малко накътре. Това е от нас. Надявам се, че ви е харесал как да си направите кок без гъба. Този кок е за случаите, в които нямате гъба, но трябва спешно да си направите кок. И затова ние решихме първо това да ви покажем. Следващото ни видео ще бъде на нашето зелено училище, където ще направим видео как се приготвяме за дискотеката, детската дискотека, какви гримове слагаме и с какви мазила се мажем по кожата. Клипчетата ще ги качваме всяка събота или всеки петък, зависи от дали имаме някакви ангажименти. И понеже вече свършваме училище, много по-често ще може да качваме видеята. Ще видите много интересни неща, които малко не са свързани с нашата категория. Ще ги видите. Това е от нас. Надявам се, че ви е харесало и до скоро виждане. До скоро!